Очаквам първата национална конференция на Rialto Group да бъде запомняща за всички нас. Поздравявам мениджмънта на групата, че взе решение да организира такова мащабно събитие. То ще се проведе в най-модерната зала в страната с участието на топ лектори и бюджет от над 100 000 лева. Твърдо вярвам, че обученията са задължителни за успеха на всеки. Затова с нетърпение очаквам да чуя Тако Хейдинга, световно признат лектор и експерт по търговски умения, с фокус върху недвижимите имоти. Ще се видим след 2 седмици в Парадайс Център.